Ей, Здравей! моля да питам нещо. Да, разбира се. Добре, слушай сега. Ще го задам направо така въпроса. Колко хора познаваш, които започват диета от понеделник или от първи на следващия месец? Майка, сестра? Ами, майка ми, да, нали, по-така като тебе. Слушай сега, тя колко често почва диета? Исках да те обидя. Ама като мен какво, ние сме хубави без сочни. Нали, да, ами да, нали. По-хубаво. Жените, разбира се, по-сочните са по-желани от слабичките. Смятат ги мъжете за солетки. Чухте ли? Чухте ли? Държи тогава на майка ти този чай. Какво ще кажеш, ако ти кажа, че този чай потиска апетита и може да ядеш по-малко? Ами ще го дам. Добре. Ти някога пазил ли си диета или винаги си бил слабичък? Еми, като по-маничък, но нали, като по-маничък няма каква диета да направиш на 10 години. Но си бил едричък. Да, бях си, имах И си хапвал. 3-4 коремчета така. Ама си хапвал. Хапвах си всяка вечер по KFC. Добре, Макдоналдс. Значи според тебе яденето по принцип е проблема, а не толкова какво ядем. Абсолютно. Ако ядем по-малко, ще бъдем по-слаби. В случая чая може да помогне количествата да са умерени на храната. Подарявам ти го. Отиваш, даваш го на майка ти. Да. Айде, хубава вечер. Чао. Чао!